Лекичко, 20-30. Всички изглеждате като прибити, да я. Малко ладно беше, ама са умрихме така като ми. Гадно време духа не сте. Обама по-зор са кара. Да, бе, да. Аз 20 кила много ти пожива. Ага. О, начално. Моля, направо ми за разпънам дупки. Що, бе, не ли е удобна сталката? Не, да, ми машини дупки. То му то натегнато, то вози твърдо това. А, трябва да си го регулираш отзай. Аз те ме е добре. Оле, днес съм си играл 2 часа, регулирам това. Я заставай, бе! Пим кафе. И първият път бяхме само аз и той. А много стопа да пим кафе. Окей, чао. Не го вали, Рико? Той е каза направил много стопа. Той го видях по пътя. Ама аз тук при договорът. Ай. Къде, бе? Аз сега за носавоза, ви ще пити кафета, бе. Е, ма ние сега забръгваме. Ни вратахме 200 км. Хайде, давай да върнем да... Света ти фарвайте. По него запали, да, бе, тъй кача, бе. Хайде.
Mm-hmm.